Знаеш ли, обикновено такива разговори, нали, по телевизията завършват с пожелание да се пожелаем никога повече това да не се случва. Обаче, на мен това всъщност ми е страшно, разбираш, защото това значи, че няма да се намерят 30 човека, които да оплашат властта толкова, че да ги избие закон. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. Почваме така, Золко, може ми кажеш днес, за какво сме се събрали по един паметник. За какво сме седнали? Защо сме само двамата? Защо сме седнали днес към двамата? Да, ми... днеска трябваше да пътуваме до Ямбол на паметника на избитите анархисти да отбележим събитието, защото утре са точно 100 години от датата, на която са убити повечето от тях. За съжаление, не успяхме да отидем, защото се оказа, че почти никой не е здрав от нас. Ако ние сме здрави, децата ни не са здрави и няма как да се съберем утре там. Затова решихме да седнем да направим поне един запис, с който да разкажем на хората какво се е случило точно преди 100 години в Ямбол и да се надяваме, че смъртта на тия хора няма да отиде на празно. А всъщност защо са избити тези хора? Ами, може би трябва да започнем историята малко по... Избити са, защото са били анархисти. Това е най-краткият отговор. Буквално за това са избити. Ако искаш да разбереш защо властта искала да избива анархисти точно тогава и точно в Ямбол, вече трябва да започнем историята малко по-отрано от, грубо казано, края на Първата световна война. Царско време. Да. Те са избити по царско време. То е 1923 година. Няколко месеца буквално преди 9-юнския преврат. Но, когато свършва войната, на власт идва Александър Стамболийски, който е подкрепен без съмнение от по-голямата част от българския народ. Той е председател на Българския земеделски народен съюз и, ако не се лъжа, това е било единствената партия или най-малкото единствената, която шумно се е противопоставила на участието на България във войната. Затова в края на войната, когато България губи, Стамболийски е назначен от тогавашния цар, мисля, че още е Фердинанд по него време, за министър-председател. Разбира се, последствие той печели изборите, нали, които са организирани от властта и става, нали, вече избран министър-председател на България. Според Ньойския договор България няма право на армия и Стамболийски оставя оръжието, когато разпуска армията, оставя оръжието в ръцете на войниците. По него време, може би това е едната причина в страната да се напълни с различни, сега биха ги нарекли терористични банди, но те не са точно терористични, повечето се занимават с експроприация на експроприаторите, както обичат да го наричат. Буквално събиране на богати хора. Нали, това не е причина, но е при всички положения обстоятелство, което спомага, нали, такива неща да се случват. По същото време, може би това са най-силните години на анархистическо движение в България. Народът е разочарован от загубата във войната. Цялото лицемерие и цялата отвратителност и вредителност на властта са изложени на показ по време на войната. И особено сред младежите по него време, анархизма като идея е много силна. А в Ямбол конкретно е може би най-значимия център на анархистското движение в България по него време. Там има един квартал Каргона, той е бил пълен с млади будни хора, голяма част от тях анархисти. Това, разбира се, то не се личи само по анархизма, нали, по същото време има така бум в изкуствата, в модерните течения на изкуството и така нататък в Ямбол, но анархизма несъмнено е процъфтявал. Да, и е бил, нали, част от целият този разцвет.
Добре, те предполагам, че си имали нещо против стамбулийски в случая, за да се предприемат някакви такива мерки, защото допреди това сега, все пак, що ме процъфтял. От края на войната до 23-та година, до 19-тинския преврат, анархизма, както казах, процъфтял в цяла България, не само в Ямбул. И една значителна част от анархистите подкрепят тия действия на експроприация на богатите хора. Да. По горите, примерно, ходят хора като Васил Икономов, един Кискинов, мисля, че Николай беше, Моско Рашев, Георги Шейтанов, нали, хора с оръжие в ръце, някои от които се занимават така доста редовно и организирано с експроприации. И между другото, една част от експроприациите са ставали съвсем доброволно. Нали, не е задължително да причакаш някого в тъмното в гората. Тоест, те не са ставали съвсем доброволно, са ставали доста организирано. Хората просто са сплащали, за да не се случат неприятности. Разбира се, става дума за хора с много-много пари. Нали, никой не е ходил да граби бедните, просто защото едно, че някакво да им вземе. По същото време, между другото, има такива чисто бандитски групи, които нямат никаква идеология политическа, те също не грабят бедните, разбира се, нали, няма никакъв смисъл. Да, ето логично. Да, специално анархистите, на нас това не е против идеологията, разбира се, ходиш да грабиш бедните хора. Но така или иначе, движението е било много силно и една част от него е била въоръжена. Също така, те са подкрепяли, нали, подобни експроприации. Чрез тези експроприации обикновено са били финансирани буквално акции по анархистска пропаганда. Издавани са вестници, брошури, още има литература, човек може да се намери, които са издавани. Смисъл, реално грабежите се слушвали с цел да могат да се финансират. Да, тук не става. То не е грабежи, как да е? Обири са по някакъв начин. Да. Аз не съм, съжаление, не съм историк и не мога да ти кажа, нали, подробностите, но така или иначе са взимали пари от богатите. И тия пари не са отивали да ги харчат по лични удоволствия, както преди са правили бандитите. По-идеологично. Да, са отивали буквално за финансиране на анархистското движение. Примерно, може би най-класическия случай, който се случва малко по-късно, след 23-та година. Георги Шейтанов, сега то няма документи за това черно на бяло, нали? Смисъл финансови разписки, но по всичко изглежда, че Георги Шейтанов точно с парите, които анархистите са експроприирали от богатащи, е финансирал списание Пламък, което даже не е анархистско списание. Просто има пропаганда, която е успорена на анархистската пропаганда. И това, нали, вече има така доста сериозни индикации, че се е случвало. Иначе си има и често анархистки вестници, които са издавани по него време, за които е ясно откъде са идвали парите. Да. Парите са отивали там. Самото движение е било така доста повлияно от цялата тази тенденция. И освен анархистите, по горите имало и други хора, които са вършили подобни неща. Сега, както казах, Стамбулийски е дошъл на власт с огромната подкрепа сред населението, която обаче с времето почва да изчезва. Едната причина е, че неговата партия, докато е била, нали, в началото по-народна в някакъв смисъл, постепенно почва да губи подкрепа сред по-бедните селяни и да превръща по-едрите, нали, тия, които са по-значими в партията, в партийна бюрокрация. Даже по някои белези неговото движение започва да прилича на фашистското движение. Даже първия, ако се вярва така на един мой приятел, който го беше написал това в книга или в статия, първия, който изобщо говори за концентрационни лагери, е Стамбулийски, нали, в историята на Европа говорим, по него време, е Стамбулийски, който през 22-а година, мисля, казал конкретно по адрес на анархистите: абе, тия най-добре да ги вкараме в едни концентрационни лагери, да се живеят там, да се строят, нали, анархокомунизма и да не ни пречат на останалите нормални хора да се живеем живота. Такова е било отношението на властта по него време и той процес на загуба на подкрепа сред населението е продължавал. В същото време Стамбулийски е започнал да усеща, че му кроят кюляфа, или как се казва. Буквално, че му корят това, което му се е случило няколко месеца след избиването на анархистите,
преврата на 9 юни, на който, ако не се лъжа, са го убили много жестоко. При положение, че усещал, че го е подкрепа сред населението и усещал натиска от страна на едрата буржуазия, която иска да си върне държавата в собствени ръце, а не в ръцете на неговата партия, се е чувствал достатъчно застрашен, за да предприеме една мярка, точно малко преди този митинг, който са организирали анархистите в Ямбул. Той е решил да вземе оръжието, което е оставил в ръцете на хората преди това, и да го прибере обратно в ръцете на държавата. Нали, тук сега не говорим за танкови, нали, да, артилерия, а за обикновено ръчно оръжие. Да. И понеже това буквално е изземване на средствата за борба и за съпротива срещу властта, анархистите, разбира се, са били против. И са организирали митинг срещу изземването на оръжията в Ямбул. Сега, по него време, как се е случило организирането на такъв митинг? В наши дни, по закон, закона за стачките манифестации, не за стачките, а събраната манифестацията, не знам с какво, трябва да пише уведомление до общината. Общината да каже да, добре, няма проблем, и евентуално нещо да се синхронизира с тебе, когато правиш, нали, да, митинг манифестация. По него време обаче анархисти просто са разлепили едни плакати, които казват, ние организираме митинг и изкъде си и из кога си. Съответно, по нищо няма такъв човек, който както сега е отишъл да обяви в общината, че той лично организира митинга и е представител на някаква организация и т.н. Цялата комуникация с властта е става през тогавашните медии и вестниците. Излиза шефа на армията в Сливен, който е съседния град до Ямбол, там на 20 няколко километра, и казва, изобщо такива неща не искам да чувам. Ако направят такова нещо анархистите, кръв ще се лее. Както сигурно се сещаш, нали, нашите не са демонстрирали особено подчинение, нали, притеснение от тая работа, и са направили митинга, при което жандармерията, тогавашната, и конната полиция, ако или конната полиция, не съм много сигурен, може би това е било едно и също нещо по него време, са обградили митинга от начало. То е имало някакви хора, са излизали, говорили са, нали, по темата на митинга. Обградили са го полицаите, започнали са да се опитват да го разпръскват. И от някъде са чул някакъв изстрел. Ако се вярва на медиите, мисля, че пишат, че е имало убит полицай там, нали, на място след митинга. И тия влизат с конети и с шашките и почват да бускат и да ритат наред, нали, в тълпата. Той е било доста голяма тълпа като Ямбол, една голяма част младежите в града са се изсипали там. Те са имали клуб анархистите, това е било точно пред клуба, нали. Започнало се някаква престрелка, всеки е гърмял, нали, сещаш, че тия хора, дето са излезли да протестират, да им оставят. Те не са имали всички оръжия в джобовете, но имало и такива, които са имали, а ние са си въоръжени по принцип, нали, полицията. Да. Но няма, освен това полицай, за който са говори, мисля, че на място няма нито един убит. Сега, така приключва митинга, нали, полицията ги разпръсква. Вечерта обаче пристига армията от Сливен, същия ония, който говорил, че... Нали, който няма... обявил, че ще се лее кръв, да, да се дига. И се погрижва да се пролие кръвта. И тогава обграждат града с нали, т.е. армейски патрули буквално. И хващат полицията и почват един по един по къщите да ги обикалят. И хващат много хора, които по някаква причина са решили, че тия са активни анархисти. Добре, в крайна сметка това е, нали, според законодателството, дори тогава мислиш, че това е незаконно, как медиите тогава са го отразили това? Няма такова нищо, не се е случило в медиите, разбираш ли? Няма, никъде не, пиш, че е имало митинг, пиш, че е имало убит полицай на митинга, нали, гадните анархисти убили митинга, полицай. Само за митинга, нищо, да, за... Вечерта нищо не се е случило, държавата е спокойна, всичко е наред. Дали, как, що трябва да го отразят медиите, разбираш ли? Потулен. Да, нали, нашите знаят, че са избити, цял Ямбол знае, че са избити, но, нали, това не значи, че трябва да го пише в медиите. Между другото, по този начин работят медиите и сега, когато нещо не е от дома, да, просто не се... го пишат. Да. Съчетава, та... Минават по къщи, събират ги и има 30 души, не мога да ти кажа точно колко. Не ги има поименно по списък, 36 имена са на паметника.
но не са всички убити там. 30-тина са убити същата вечер от полицаите. Сред тях, т.е. от войниците, всъщност са убити. Те ги водят в полицията. В полицията, полицията ги предава на армията и армията ги избива там, където са били тогава армейските казарми са избити. Буквално са изпозастреляни, нали, на място, както са прави масов разстрел. Някои успяват да избягат, да се скрият. Примерно едното момче, 14-годишното Май Спиро се казваше. Той избягал на Лозите. И баща му, който ако не се лъжи, е шеф на полицията, е някакъв много голям в полицията. Отива и му казва, нали, взима го от Лозито и го води... Не, баща му бил приятел на шефа на полицията, точно така беше. Само ще забрави вече, кой ми го разправя, но със сигурност някой ми е разправил тази история. Взима го човека и го води при шефа на полицията, за да го спаси, защото, нали, града е блокиран, той не може да избяга реално от там. Води го при шефа на полицията, за да го спаси. Добре, ама там, където е шефа на полицията, всъщност командва армията от Сливен. Вземат момчето и то замина. Няколко човека успяват да се спасят, нали, от тия, които са ги търсили по домовете. Той, всъщност този списък, който имаме, няколко месеца по-късно е написан от него в един от анархистските вестници. Той избягва в Бургас. По същото време, тук в София има няколко убити анархисти. Не мога да спомня тях дали ги сложихме на паметника. Те са... не са свързани с това събитие, но реално се случва с няколко дена разлика. Така е приключило, нали, убийството с избиването на един куп хора, просто защото са анархисти. Тия хора в Ямбол, вината им е била просто, че може някой от тях дори да не са били на митинга, разбираш ли, нали? Просто да. Са били достатъчно изявени анархисти, за да ги приберат от къщите и да ги избият. Заради митинг. Ами то не е заради един митинг. Те просто са искали да ги разчистят. Да, това е било повода. Реално от тогава Ямбол е останал като така център на движението, но тия по-радикалните реално са ги изчистили. И когато на 9 септември така наречените комунисти вземат властта, всъщност по-голямата част от анархистите, понякога са вярва на думите на ямбулските историци, нали, с които съм говорил, много бързо сменят боята и влизат в партията. Защото, нали, когато ти е обезглавено движението, нали, така здравите хора са разчистени, после е много лесно да демотивираш хората и да ги обърнеш на по някакъв начин прислужници. Примерно, това съвсем няма връзка с тия събития, но това, което съм чувал един ямбурски анархист да разказва, е, че когато дошъл 9 септември, те ги привикали в полицията и него лично го привикали в полицията, т.е. тогава вече е народната милиция на 9 септември, отива Байкодин в милицията и се оказва, че там седи някакъв негов познат от комунистическата партия, нали? И той каза, добре, ако искате от нас, нали, до вчера ние помагахме да се борите там срещу фашизма, не знам си какво. Той казал, ние за помощта благодарим. Сега за много приказки бим. Или спираш да приказваш и влизаш в Белния. Той Байкодин вярно се отишъл в Белния, нали, както си е. Той е от тия, които не са се пребоядисали, но да. Повечето са сменили боята явно. Или поне така... Но то, предполагам, не е много лесно да ни я смениш. Е, да. Когато идва въпрос за живота ти. Ми не е само живота. Те и със семейството плашат. Да. Защото тежко е горе-долу. И при двата режима репресивния апарат си е работил. Именно точно това ми беше в ума. Сега чета тая книга за разстрела на Вапцаров. То вътре има един куп друга информация за преследванията преди 9 септември. Конкретно на комунистите, нали? Просто даже на парашутистите по-точно, защото, нали, това е темата на книгата. Но реално средствата и методите на полицията преди 9 септември и след 9 септември, па ако щеше сега, още взето са същите. Примерно сега, нали, гледат да не ги прилагат толкова брутално. Но те знаят как. Имат си начини. Още повече, че ако почнеш да четеш биографии, виждаш как и някои от хората са били същите.
Разбираш ли? Даже няма да не говорим за конкретните биячи, нали, по арестите. Един Кимон Георгиев, ако вземеш, той участва в преврата 23-та година, за който си говорим сега. После участва в преврата 44-та година, а междувременно и в 36-та година има един по-малко значим преврат, в който също участва. След 9 септември е министър и мисля, че си умира от старост човека, без никой да му търси сметка, нали, за това, че това първия преврат от 23-та година са избивали кадрите на комунистическата партия. Димо Казасов, другия подобен случай, нали? Това си говорим само с тия, които са били най-отгоре. Да. А отдолу може да си представяш какво при боядисване е падало и тия обикновените биячи и садисти, нали? Как вчера са били, нали, приемно бранници, на другия ден след 9 септември са станали активни членове на комунистическата партия. Както и да, това е друга история. Та да ти разкажа за момчето, седим си с един полковник, или по-скоро подполковник, мисля, че беше, и пием ракия, някъде около 26 март. И нещо стана дума там, че, нали, така е така, някакъв паметник на анархистите. И той човек малко се беше пинал и много анархисти и монархисти не правеше разлика или плетеше езика, но той говореше за монархистите. Аз разбрах, че за същото нещо става дума. И той разправя, че баба му го гледала и това и го разправя. Тя живеела там до казармите. Като тръгнали да ги разстрелват, понеже те, нали ти казвам, едното момче на 14 години има още 2 на 16. Не знам точно кое от тях е било, но едното те го прикрили с телата си другите хора, разбираш, защото, нали, той е такъв масов разстрел, нали? Смисъл, кой който оцели, те си го половината войница чуят на къде да стрелят, да не отрепят хората. И тия после, понеже не можали да го убият от разстрела и после същи, които го доубили. Добре, тото и беше, което исках да разкажем, да я знам, нещо друго се сещи да питаш. Питай. Какво да питам това? Как? Развалих ли ти настроението? Не, не, не. Та, така е история, човек. Да. И добре, при положение, че толкова години, нали, са минали след въобще падането, в смисъл не падането, нали, след като се е появил комунизмът, нали, комунистите, когато са дошли на власт, така наречените, след като са опустошили цялото движение на анархистите в България, как тази история изобщо се е запазила, нали, в крайна сметка, за тези, за тези избити анархисти. И сега този времето си е било голяма, как ти кажа, голяма драма. Нали, този град то си не е бил виждал такова нещо, нали, да, може би от турско. Не са малко хора, да. Да. Примерно 20, после въстанието септември месец, нали, няма такива конета в Ямбол. Още повече, то по някакъв начин това е било цвета на града по него време. Разбираш, че всичките са млади момчета, сигурно. Нали, аз просто така си го представям, защото знам горе-долу какво е представлявал анархизма по него време в Ямбол специално. Нали? Той са млади интелигентни хора, нали? Не, сега сигурно е имало някой не толкова млади, не толкова интелигентни, но като цяло, нали, забележителни личности. И те, например, ние като сторихме паметника, дойде един човек, един доста възрастен, така, и каза, двамата ми братя са тук. Имената им аз забравих как се казаха точно, буквално братята му. Тоест, не неговите братя, а братята на баща му май бяха там. И той човека беше, нали, това се е случило 23-та година, той е 44-та година, той е 46-та, извинявай. Той беше, баща му е третия всъщност от тримата братя. Той единия му брат е убит в София, другия убит, нали, тая същата вечер на този митинг. Третия брат е останал жив, баща му. Той после аз ходи да се видя с него и то се случи точно на 16 декември, човек. А на 16 декември са минали 46-та година, мисля. А тогава вече комунистическата власт, нали? Да. Минават и убират анархисти в цялата страна по къщите. Нали, пак е така, също най-изявените анархисти. Мисля, че сега тук планета може да ме лъжи, но по принцип, по списък мисля, че са около 1000 човека, те успяват да приберат 600. Всеки, че е до затвора, стига 600, може някой да има пуснати. Много от тях са избягали. Третия брат на 16 декември 46-та година го прибират. И той не остава непокътнат.
Да. И нали, за награда, че са борили с фашизма другите, нали, двамата му братя, и той се останал явно активен анархист, нали, за да го прибират. После него го прибират и той човек така беше наплашен. Нали, той нещо, когато го строихме паметника, случва, че имаше 20 години демокрация, свобода, слото, разбираш ли? Да. И той пак не искаше да говори, нали, че Енгел съм му вадил думите от устата. Просто така беше наплашен, цял живот е мълчал. Той е израснал по времето на той. Помни, когато са взели баща му, е бил примерно там 7-8 годишни детенца и цял живот е стискал зъби и, нали, е мълчал и още не можеше да говори. Беше абониран, между другото, за нашия вестник все пак. Да. И така. Със сигурност не е било лесно. Да, нали, драма е било, да се върнем на въпроса. Драма е било и те си го знаели много хора. И още повече самите комунисти, така наречени, нали, са го знаели. Те деца и казаедно, нали, ти казано, са ходили по горите и са съпротивляли там срещу монархо-фашистската власт, както тя наричаха. Обаче това не значи, че, нали, най-малкото факт е, че са избити анархисти, а не комунисти. Вече толкова много им обърква цялата история там, която пишеха на времето, че няма как, нали, да се подигне този въпрос. Значи те на тия, примерно, военния министър, който е по него време, той е лежал по затворите после съдене, мисля, че умира в Белене няколко години след 9 септември. Никой не му е търсил сметка за това нещо. За други работи са им търсили сметка, да. Но специално за това, за тия анархисти там, където са избити, нали, все едно не се е случило. Това е. Цял град знае. Той се е знаел на времето сега. Вече, ако не беше нашия паметник, сигурно и толкова нещо да знае. Да. Има доста, как ти кажа, доста неща, които властта не обича да говори, а специално комунистическата власт, човек направо се лъжих. Значи аз си купих събрани съчинения на Михаил Герджиков, издаден с 70 някоя година, едно луксозно издание такова. Викам, чакай, защото той, Михаил Герджиков, реално е основател на Федерация на анархокомунисти в България 19-та година, 1919-та. И аз към чакай да видя, нали, писмата с анархистите. Ма то няма думата анархизъм, е така дебила книга, не се среща, разръщ. Просто се от този човек няма нищо общо. Изобщо има анархизъм няма. Нищо, че Герджико бил основател на нашата федерация. Е така, по този начин изтриват историята, те там за 30 избити анархисти 26-23 година в Ямбол, нали, не могат да ги изтрият, че ги изтрият, няма. Е така. Знаеш ли, обикновено такива разговори, нали, по телевизията завършват с пожелание да се пожелаем никога повече това да не се случва. Обаче на мен това също ми е страшно, разбираш, защото това значи, че няма да се намерят 30 човека, които да оплашат властта толкова, че да ги избие незакон. Това е... Аз виждам, нали... Нали, моето виждане за революцията. Значи също не трябва да са 30. Не, това е ясно, да. Значи 30 не стигат. Нали? 30 сигурност няма да стигне. И това е, че всъщност, когато едни 30 човека решат... Те едва ли са били 30 човека на този митинг? Да, те са, са специално, нали, подобрани явно. Нали? Да, но дори 500 да са, просто те не се плащат толкова хора. Те биха се оплашили, ако бяха 40 хиляди. Ако бяха 10 хиляди. Нали, на един такъв митинг. Тогава по-скоро биха се замислили дали да правят такова нещо. Или щяха да просто да предприемат друг вид мерки. Контрамерки. Срещу анархистите. Сега... Борбата си е борба и тя трябва да си продължава. В смисъл, по един или по друг начин. Аз имам какво да кажа и да възразя, както обикновено, но това ще го оставим за друг разговор. Добре. А сега записа ще го спрем до тук.